час и половина ме разтоварвах тук. Само некое железо да не се забие в гумата, че нямам време гуми да правя днес. Мин, че това баято бек. А много интересно, такива халенца на две... То не е халета, да? По-скоро офис, някакви такива стайчки правят. Ах, толкова колан как ме стяга гнусен. Ай, ван, ай, весело. Искам си оправя колана. Прахоляк се дига наистина. Гледай, гледай в огледалото, не се вижда нищо отзад. Минута е да се влезе на дясно 760 метра. Така, трябва да изнесеме ремаркето, иначе това вито заминава. Пътник. Той сега не се знае дали ще му се размине, да. На сантиметри. Ай, вандата. Ай, весело и умната. Гледай какъв валек стана.